Здравейте, девойки и деча. Още един влог. Аз съм Кристиан Денска, момци, девойки и деча. И да ползвам на руски влог днес. Значи денска влог кидаме към 6 на работа. Иначе денска... Само секунда. Иначе, леля брат, значи ключи е аман. Да, еве. Значи бев сам дома. Сестра ми беше на работа, мама на работа. Ключите остана край мен, еве ги. Сега идам край сестра ми на работа да ги дам на нея. И плюс имам 50 ден трябва да частам. Правим на кафе да се напие да учи, защото вчера ми едитираше слики за инста, хехе. И буквално това е влога на вака. Моментално съм в ново листче, брат. И еве го ключат. Тук ми е новчаникът топ. В враната имам пълна за апаратът, за телефона и слушалките. И конзервата на медики туна дана ми сядаш и се спаквах на туна за вечер. От ми е спаването спаването на баки. Все още да знам как беше графически бе феноменално. Ръка, мислам, не да го чувствам, брат, притисък дека някой ме е гледали. Кога няма везе, цяло ново листи, че ме гледа пея. Всяки, него, следно там сме и буквално кидаме къде сте на работа, не знам там колко ке можем да снимаме, дики все пак е кафич. И не знам баш дали наистина да газ, не да е боже газ да е тук. Добър ден. Защото газата, ако е там, ке биде много заявано и няма да ме почти да си влогам. И мога да имам тук някои подземни гаражи. Аз имам рок до 1:40 да завършим с снимания, бидейки после сме къде тетхаме, и малки киселата паш. И буквално вече трябва да снимам още едно видео и да ви известам дека до едно видео няма да сме от денеска, значи вечер се пакувам и утре са събали от 5:10. Не е фейка, няма майки ми ви кажам от до ден, значи от викенда до той няма да бидам у Скопие, ке бидам водоеран, иако не е лето за баня за зона. Ке трябва да си го поръщам дойам, бидейки отдавна не бил. Много ми е яко кой идам в някой град, защото не съм го видел отдавна, бидейки ова година корона ще напред. Не можем ни журки, ни одмре, ни нищо. Бъдам дойран да видим на 15, да видим прямо на 2-3 дена. Така да, скоро ние сме пред кафич, иначе и ключите. Овие ключи трябва да ги дам на Майя. И сега буквално, ке пробвам нещо да вловим и от Дойран, ако успявам да фатам интернет. Ако има интернет там, ще ги видам сместен, бидейки ке спивам кај другара на майка ми. И сега е еден и нещо. И аз сега до 1:40 трябва да завърша снимане, бидейки си имам тук, така да ставате с лайк, ставате с сабскрайб, биете дело 2 милиона стани, а ние можем да идем към една работа, това е топ. Само газдата не е там, леле. Що газдата? Hello. О, Кика. Ключът. Дай. Я мислех од Мовара си, па не снимаш дека Не, аз си снимам влог. Ово ми е брат. Това е пат. Па оди по мене на пресикар. Ма иначе ти души нещо, брат. Всеки. Хубаво съм се облекала. Ваки, трябва нещо да ти дам ела. Да.